Здравейте, хора! Отново сте в Сашо Лайти. Видях, че тази игра е събрала 7 харесвания. Този път моят приятел Гого няма да може да играе. Затова ще се намеря някой случайен тук. Дано да го победя, да събера 2000 за експлозия. Трябва ми 2 игри да спечеля. Ето да сам. Ей, сега ще съм милен. Що съм с чипсове? Този май е АФК. АФК означава да стоите на едно място. Как ме гръмна още от първия път? Тома има устройство да гледам. Айде бомба. Може да правя видео на други игри. По принцип имам PlayStation 4. Мога да правя видео на Minecraft, Fortnite, GTA. Айде. Още един път и гърми. Ако гръмна, той не може да играе. Мисля, че ще умре. Айде, замина. Айде. Та има 2 победи. Много важно. Тунк, танк, тунк. Айде. Нещо тази игра е бъгнала, бе. Втора бомба. Не. Ей, моя ще гръмне. Айде, излезе и това бе. Май ще се умира. Айде! Барабани! Някаква тъпа. Ще тествам и мисля това да е за това видео. Все пак мисля да правя още едно видео. Не съм сигурен кога. Ще
евентуално утре или четвъртък. Но това е 3 по 3. Това е по-трудно. Тук е... Айде. Санина. Както викат. Бум, бум, бум. Най-лошото място. Защото може да е не така нагоре, може да е и тук сега. Добре. Да имам... Мисля, че това е сейф. Не. Това ще му гръмни. Шанс на 50 на 50. Пишете за някоя друга игра по принцип. Не че тя е лоша. По принцип аз много харесвам ето тази игра. Обаче е тип ролплей. Каква та мания бе. Ох. Прохела. Стимам брейнрот. Все някакви смотани игри. Да видя колко съм добър на флаговете, да ми се посмеете малко. Аз не знам много флагове, знам на България само. Шегувам се. Да намерим. Какво правим сега? Итали. Опа. Това е... Мексико. Айде познах. Това е Индия. Познах. Само че няма Аржентина. Америка. Сериозно? Да, същото. Норд Корея. Северна Корея. Норд. Кой? Roblox. Ох, как да го преместя това нещо? Ко? Никола Кукараката. И ме заминах. Мисля да е от това видео. Ако ви хареса видеото, може да се лайкнете. Ако ви хареса следващото видео,
коментирайте, ако искате да има следващо видео. И не, ако искате, да коментирайте какво ще е следващото видео. На коя игра. Ако ви харесва моето съдържание, може да се абонирате. Това е от мен днес. Чао!